екипът на Вкусни времена гостува в град Угърчин. Наш гид назад във времето ще бъде Борислав Патерински, който ще ни запознае с най-интересните факти от историята на града. Като начало ще видите как тук приготвят жатварски таратор с краставици и сварени джанки. Веднага след това ще проследим заедно и рецептата на прочутата пълувска яхния с овче месо, приготвена само от мъже. Накрая ще ви поднесем и млечен десерт, така наречената треница. Угърчин е сред най-старите селища в Ловешка област. Смята се, че името на градът има кумански произход. Как се казва тази рецепта? Жатварски таратор. Таратор? Да, който не е по традиционната рецепта, защото не включва млякото. Таратор без мляко? Таратор без мляко, а заместителя на млякото това са джанки. Льовечни около 5 литра. Да. Затова слагам една главичка чесън. Нарежи копъра, аз слагам вече готовите джанки. Копъра остана да сложа. Да. Ама сме го оцелили от първия път. Чудесно е. Мирчо Моновски е признатият от угърчинци майстор на традиционната за града пълувска яхния. Тя се приготвя по случай големи, семейни, родови или градски празници в огромни количества и само от мъже. Основен продукт е овче, шилешко или овнешко месо. Днес Мирчо Моновски готви специално за Вкусни времена. Започвам. Първо месото. Да. Така. Трябва да добавим оризът. Да, насякъде. Защото иначе ако на едно място ще лепи. Сега трябва да разбъркаме, вероятно. Не. Не. Ориза не се бърка, че пада долу. Край. Да сипваме. Сипвай. И от влажното да има. Да. А, така. Тук в Угърчин ще ни представят един от традиционните си десерти. Това е така наречената треница. Сега нека да започнем с прясното мляко. Трябва да заври в съда. Ще спомена така наречените угърчински колиби. Тогава този десерт е правен с маджун. Това е една смес, която се е извличала от захарната тръстика, но сега всеки го прави с захар. Калец прави? Точно така. Справя се чудесно. Това е точния вкус. Отново го нацелихме. Нищо, че работихме на око. Да. На вас да. Хареса ли ви? Да, и на мен ми хареса, като на мама.